Здравейте хора, това е следващия епизод да разгледаме. И днес ще разгледаме мода на диамантените пантовки. Нали, аз съм ги изгледал. Така. Първия. Правиме невидим, което пак е добро. Втория. Да, нали, скачам постоянно. Така. Това, какво беше, че забравих. Това е супер джъмп. Като супер джъмпа, хора. Хопа. Ха. Окей. Сега следващите са. Те ни дават възможност. Те ни дават да летим. И като стигнем до 200, падаме. Затова трябва да сте внимателни с тях, защото вижте. Трябва да се бързи. И ето аз си издигам. Все едно съм Iron Man. Да, като стигне 300 става така. Окей, следващите пантовки, т.е. диамантени бутушки са тези. Аз съм ги виждал и те са много готини. Ето сега ще ви покажа. Да, получава се. Размразяват водата. Я правят наред. Но аз още не знам как работят тия пантовки. Т.е. тия диамантени бутушки, аз с тия пантофи. Така. Следващите са. Пускат огън. Ето среда от огън, но средата се маха. Все едно съм змия така. Нали, огнена змия. Тук има и... Аз съм добавил и модове от... Не от Crazycraft, от това. Забравих името, но... Вие ще се сетите, като ги видите. Те малко не работят. Това ми дава спид. Да, много як спид. Сега. Любимите ми са тези, дето горят. Така. Нека да се го направим да е на Game Mode 1. Т.е. на 0. И да се го направя ето така. Така. Виждате колко е яко това. Все едно съм Iron Man и все едно съм на Game Mode 1. Това много ми кефи, хора. Така че ако искате и вие си изгледате този мод, линк ще има в описанието. И виждате колко нависоко може да се издигате с това. Просто на мен е много яко. Все едно съм от Crazycraft с толкова. Ако добавите такъв костюм, това ще е много яко, защото все едно съм Супермен, хора. Не Супермен, а този Iron Man. Това адски много ще ме изкефи. Така. Виждате колко е яко. Вау. И падаме с това. What the hell. Не! О, то ме е спална до исто такова. Та-та-та-та-та-та-та. Та-та-та-та-та-та-та. Та-та-та-та-та-та. Все едно съм Супермен. И просто виждате колко е яко. Та-та-та-та-та-та. Така, сега ще се издигна на високо. Виждате колко е полезно. Хора, само ще ви кажа, че тези пантофи, дето са най-полезни, вие така може да се оградите къщата и да голите мобове. А тези
дето ми дават възможността да лета. Те са най-яки. Но сега искам да видя крафтинг рецептата им. Ще взема малко диаманти, един крафтинг тейбъл, защото искам да разбера как се крафтат. Това ми е най-чудното, защото чудно ми е. Така. Опа, забравих да променя това. Така. Готово. Сега. Един крафтинг тейбъл, моля. Ето. Не! Отвече ето тук така. Малко и диаманти да повзема. Мога да дава и рубини. Не, това е друг мод. Окей, къде бяха тия диаманти, бе? О, направо вземам диамантен блок. О май гад! Окей, тия бутуши ще ги сложа, защото ме нерват. А така, маш. Така. Ото! Какво? Това са... What the hell? Хора, вижте колко трудно се сглобяват. Гасим. Тези... Да, си ги имам сега. Как се крафтват тези? Значи трябва ми 3 запалки, 2 айрон и една наковалня, за да се направят такива, дето летят, окей. Трябва ми метални. Заешки кръчета 7 и една наковалня. Всичко ли е с наковалня, бе? Да питам... Тези... Добре, аз имам такива. Окей. Така. Сега. Това да се... Тия да се ги остават тук. Хората, червените бутуши най-трудно се крафтват. Не знам защо. Но сега. Трябва да взема. Мама мия. Хора, ако искате, не си правете червените бутуши, защото ви трябва всички видове бутуши. Тези дето летат. Абе, всички видове бутуши ви трябва да направите този червения вид бутуш. Аз имам ли такъв? Да. Така. Какво ми трябва? Значи. Колко бутуша ще направите? Колко са? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. А, не 7. Така. Сега. Кофе с вода. Така. Сега. 4 кофе с вода. Явно ми трябва 6, защото май работа да няма да стане. Така. Нека да е двоен. Опа. Така. Така. Да повзема още малко материали. О, направо хора, аз направо се ги читвам.
Направо, знаете ли какво? Няма да си ги крафтвам. Но обещавам ви хора, че ще направя епизод как оцелявам. Дори аз сега ще го направя. Сега ще направя епизод как оцелявам с такова. Нали само диаманти ще читна, защото трудно се намерят сега. Крафтинг рецептата за тези, дето... Нали, крафтинг рецептата на тези, дето пускат какъв ефект? О, да, мега джампа. Искат заешки кръчета. Мале. От това искай купчета. Ай, стига. Хора, аз бих си казал, че ще читна само материалите, но сега. Чакай, така ще се държа за 1-2 минути. Да видим колко такова ще изреза от това. Така. Мале, докато минат 2 минути, мама мия. Окей, още малко. Айде. Хора, тези бутуши, които искам да си направя, и ще си ги направя в някои от клиповете. Ще бъдат тези 3 запалки, 2 айран и една наковалния и едни такива бутушки, които лесно се правят. Уоу! Така. Тези бутуши най-много ме кефят. Така. Нека да полетим. Иха! Аз съм този Iron Man лети! О, не! Прегряха! Давайте бутушки! Летете! Виждате колко яко така може да се правите на Iron Man? Дори трябва да се изстрелям и костюма му, защото аз съм фен на отмъстителите. Виждате колко е яко просто, хора. Това май никъде не го видите, освен в Гарри Самот за някой си епизод. Да, тия бутуши най-много ме кефат, защото могат да лета с тях. Хора, знаете, че ето тук има и други неща, но аз тях няма да ги показвам. Защото, защото те са фалшиви, нали, не са истински. Така, хора, това беше от този епизод. Да много ви е харесал. Дайте палец нагоре и ще видим в следващия епизод. Чао!